Ето, че пристигна и поръчката ми от аптека Гален. Да видим какво поръчах. Има ли нужда да казвам, че се възползвах от страхотни промоции? Тези мокър кърпа ги поръчвам най-редовно, много съм доволна от тях. Много мислех какъв репарент да взема за детето, накрая взех 2 вида, за да имам за всеки случай. Ако имате мнение за един от двата, ще се радвам да го споделите, ако ли не препоръчате ми някой друг. Зареждам аптечката с всякакви мазила и мехлемчета. С прохождащо дете трябва да имам от всичко. Сега съм взимала цикатредина по формата на спрей, сега я взех като гелч. Слънцезащита, къде без нея? От нея също взех 2 вида, за да има избор. Двете, които поръчах, не оставят бели петна, не лепнат и миришат много приятно. Освен това имаше и подаръци към тях. Тази си е специално за дечица и е под формата на спрейч. Бих казала, че съм останала доволна, тъй като вече я използвахме. Имаше различни промоции и към тези слънцезащити получих като подарък малка мицеларна водичка, която е идеална за път, не е нужно да носиш големите шишета от 500 мл. Имам и мостички подарък. На детето взех и гривничка. Като вижте, пише, че е 15 дни ефективна. Има си и много приятна закачка на гривничката, но не му беше много удобна. Освен всичко, подариха ми една чанта на Гарниер. Изключително удобна. Побирах много неща, имайки впред, че съм с малко дете. И определено мисля, че ще остане здрава с времето, не от най-тънките. Препоръчвам.